Аз бих трябвало да кажа нещо друго. С огромната подкрепа на Европейския съюз се построи метро в София. Софиянци не пожелаха да платят за това метро. Увеличение от 1 лев на 1,60. Обидиха се от това, че имат чудесни инфраструктурни възможности, вече пътуват бързо, ефикасно, достигат до всякъде и не искат да дадат вместо 1,60. Та обида я има в България. Друга обида. С огромните средства на Европейския съюз се построиха и се строят все повече магистрали в страната. Българският шофьор не иска да плати винетната такса, за да издържат тези магистрали да не станат на дупки. И то обиден от строителството на магистрали. И това е българска черта. Правиш му добро, а той се държи като обиден. И не ще да си поеме неговата част. Това какво е? Такова поведение не разбира. Значи ние строим магистрали и метро на хора с комунистическо съзнание. Каква личност трябва да бъде държавния глава следващия? Трябва да е европеец и атлантик. И ти изборите изглеждат като с напълно предизвестен край. Какъв? Кандидата на ГЕРБ, вероятно подкрепен от реформаторския блок, ще спечели. И даваме един турски бизнесмен, Бююк, противник на режима на Ердоган. Как според вас се случват тия неща? Ердоган ли се е обадил? Как ни хващат за гърлото, както казах? Това трябва политиците да го кажат. Ако ме питате, ако съм там, бих ли постъпил така, отговор очевидно е отрицателен. Тоест, ако зависеше от мен, бих ли нарушил закона или бих ли се движил по ръба на закона, така че този човек да му се ощетят правата и да бъде предаден, не бих го направил. Мисля, че и вие не бихте го направили. Предполагам, че голяма част от хората не биха го направили, но то е защото и не знаят истинския размер на опасността.